Но с Елен Дестоян. Не, няма да снимаме Brawl Stars, това в нещо видео, чао. Стига за майтап. Майтап ще правя. Сега да чакаме тази филм. Да зареди. Ето мен. Бях с Мико започнем да играем на дуо. Аз ще си взема Едгар Чу. Едгар те много купила. Да, на 20 или беше 19? Да, 19 ще ранг. Аз с Едгар много Аз ще игра с Дайнамайк. После игра с Дайнамайк, какво за мен е Дайнамайк? Не играй, аз ще си играя с Фанкчо. Аз ще взема тия две. Ти да видиш как си тимбах, ама всичко ме учи. И видя ли? Някой ми падна на вода. Ел ми дойдем. Удариха ме. Но аз Ел съм ми на 2 дойдем. удара. Дайнамайк. Другия път ще взема Дайнамайк. Дайнамайкчо, не ми идвай Аз съм Дайнамайкчо. голямо просто с Дайнамайк. Да. Ако искате, питайте това GT. Сайклон ги, ти си. Я държа. Защо точно при Едгар ма? Той ти дойде, аз там те оставих. Помощ! Шели, ама как помогаш? Играта Шели и Едгар, тук аз съм на 0. Аз сега с Дайнамайкчо. Аз ще го сбалоносвам. Аз ще балоносвам. Една тактика. Не отивайте при Шели, ако играете с Не Едгар. отивайте при Шели, ако играете с Едгар и ние умряхме. Че GG. GG, трето място. 3 купи. Повече ли купи си от мен? Да, не. Шикваш. Играй Дайнамайкчо. Хора, гледайте сега кой си взема. The Mike. Аз още с него Дайнамайк. И аз добре. Нещо му включва. Супер като разкача. Дайнамайка. Деймалк. Когато му пусна бомбата, забие по много ден. Моето бившо гадже е от Дайнамайк. Аз пък Дайнамайк. Динамайка. Дания. Дернамайк се чете на английски. Абе ти на Еренър бе тичаш бе Пени, къде си? Нещо много си въобразяваш. Франк. Аз карах се това. Френк. Пускам му бомба. И аз му въга. Ще има супер. Най-пет. И аз създадам майка съм прола. Порато на Чакаме поратата. тази Джестин. Не представяш ли да стане бък. Върчи се, повръща върху бомбите и повръща. Не мога да скача, няма. Трябва да имаш супер пауър. Моля и то бак. Къде ще му скочи бе това? Аз забравих, че не съм с Дайнамайк. Аз помислих, че съм с Дайнамайк и да му фърля това. А той ти дойде. Това Няма как. Да, хора, нещо тук стана. Пак от начало давай. Ще игра с код, защото имам мисия да убия 9 човека. Пускай ми килвето на мен, На ако мен не може. ми трябва хора от Legend да ми се пада на 1000 стотинки. Бах ти тъпото. Аз искам Крол Леон да ми се пади. Аз събирам за кръв, той е за Макс. Да, почти съм го взел. Аз взех Макс. Аз ще го взема. Някой ме гледа. И мене някой ме гледа. Не успях да убия. Сигурно е някой другите. Пукни бе. Стоя май не гледа. Да бе, бягай бе, къде ще му се навреш. Голям нук съм. Бип, чинча. Не. Не. Пусни пред теб. Ето бе. Идвай. Пасихме се. Yes, хора. Уби го се. Нищо. Уби го. Батко, Мале, разкарай се тази. избягам. Ти си на един хит, бе. Бягай, бе. Аз така, че си на 3 Убива удара. Поко, брат. Убива Поко. Тъпия Поко да... Чи. Хора, с тази ти им се обърка, извинявам. Тя шеги, това е на ПСЖ ли има? Да. Аз го нямам. Аз имам това. Преди съм имаше... Аз имам пин на Dynamite, както прави така. Верно. И аз имам. Това, хора, щом Меси, нали, преди Меси да отиде в ПСЖ, нали, тогава още имаше кутийки и Шели имаше скин на Аз имам някакъв до мене, където ма стреля и сега я ще го убия. И нали, тогава
Меси беше в Барселона и мразих ПСЖ. Защо не е от Барселона, се питах. И щом отив в ПСЖ Меси, и аз казвам, супер. Абе, пилкай. Ще ти пилкам аз. Ево. Как го гъмна. На хит си. Буто, бегай към мене. Или не? Так, той не трябва да настигаме него. Ти чамбатко. Ти оттам аз тук. Аха. И там някъде горе има. Мале, я съм така. Добре. Не, тази ти разкара се. Да дой. Имаме шанс. Балък. Как не умрява то, майко? Ти оттам аз тук. До другата страна. What? Притискай го, гад. Притискай го. Не. Притискай го, бегай. Не. Ето е. Поне го оцели. Не мога го оцели. Ще умре. Yes, вземи ги. Не, остави му бомбата. Yes, Благодаря, Виктор и Роял. Мачкай. Митик. На него се падна гаджет на Мико. От Митик. Ти от тук го взе, бе. Откъде го взе Митик? Откъде бе взе Митика? Аз имам хиперчарж на Митик. Не, нямаш. Имам, бе. Ти е отключено. Да, ма, много е трудно, гледай, бе. Им 550 такива ще са, бе. Гева, и аз имам на това. На Леон Макс. Хиперчарж. Ти как го имаш, бе? Как ти свети така? Чакай, аз ще ти кажа дали имаш хиперчарж. Не, ти нямаш хиперчарж. Яйде, маля. Хора, аз с дай да майкам про. Аз вече само с него ще играм. Той ги кръти. Нали? Да. Крътиш, всичките ги въртиш. Чуйте искам да се тренирате за канала с камбанката. Да пресете лайк бутона. Да, заложите я. Яки видеа, ако са яки. И на един мой приятел канала, казва се Стоян. И мое. И канала му Стоян. Има едно видео как играе Fortnite. Играе на Fortnite и такива работи. Помощ! Не можем точка. Аз съм джижи. Добре. Как че? Бегай, тази джи се ме убих мен. След 3 секунди идвам. Ама Рико. Рикошета. Бегам и аз. Бомбата? Ма така си ги учим. Рикошета. Рикото. Как то убива, момче? Бях на хит. Беше на хит и той. Нали, това на хитница, чукота. Мене са бегал там, че аз съм на малко момче. Ще те оставя тук, хараса. Добре. Ти влезе. Защото си съснува. И байра, момче. Аре бе, сами реши, бе. Мам, браво. Мале, са ях саботаж. Няма там на 12 хиляди. Бомба! Бомби! Пускай яко бомби. Пускай... Дикутико. Да, не пускам сега. Ей, let's go. Добре, много сме добре. Аз съм глуп. Не съм се стегнал. Аз с колко не мога да игра. Знаете ли, че тази си не го знам колко години играе. Аз играя от... Чакайте. Аз се завърнах тази Аз играя година. от един месец. Аз се завърнах тази година да игра Brawl Stars, а иначе от 2015 година съм започнал да си цъкам Brawl Stars. Няма как. Ти си на две тогава. Даде. Не бе, 2016 съм имал телефон. Аз 2016, що ми купиха телефона, си цъках Brawl Stars като. И 2024 се завърнах. Аз тук ама, извинявай, тук ама заклещиха Макс и тия. И мене Макс тук, и Dynamite. Минус 4 купи. 100 колт, ако нямах мисия. На 5000 купи, след 78 купи, отварям Митик.
Хора, ако искате... И сигурно пак са падни гаджета. И аз ги търся така. Аз съм отворил всички гаджети на всички. И сега стигна варианта са падни гаджети. Хора, само да ви кажа, ако искате giveaway на джемове в Rare Stars, пишете. Не съм такива скамери. Например, Free Gems 9, приятелите ми искаше да ми спечели giveaway и колелото на късмета избра мене. 950 джема съм спечелил уж. Как умрях, бе? Минус 5 купи. Уж и приятелите ми казаха, че ще ми отканя акаунта и в Google и в YouTube и навсякъде, защото искаше да си сменя паролата на Google. Сарно ли се махнал от купа? Аз го изгонил. Защо? Не знам. Левнах за това и оставих телефона, аз ще ям чал. Просто играй започва, нека да играем. Аз съм 1028 купи. Аз ще се махна от този китаец. Играхме с един китаец. Какъв е този китаец? На какъв език се говори? Не бе, той името му е с китайски букви. Чинджа Хонджи. О, аз съм само бронз. Окей. Чу. Със сигурно ще има някой. Цак. Аз ще взема и ти двете. Я приема. Идвам. Аз му пусна. Белката. Обидо? Да. Аз ще ги взема. Лоза и Манди. Вземи тия двете. Как да ги взема? Аз ще ги Вземи ги. взема. Мале, тук всичко. Тук какво става? Лев. Това се казва Лев. Пускам всичко. Това се казваше Лев. Лев Кив. Ела ми само. Примо, пак иска Аз да го това бия. губих. Примо, май иска пак да го бия. И аз губих. Аз ще... миналия път аз губих. И аз губих. Аз убих. Ето, че си сел примо. Къде е? Чао! 7744 била бики. С един удар го свалих. Бе. Хора, малко купи ни остава, за да отворя това. Митиш. Митик. Аз му викам. Митиш. Пишете долу в коментарите Левски или ЦСКА. Аз съм за Левски, той е за Левски. Почти всички приятели ми са за Левски, освен Село с ЦСКА. Тъпите свине. Не се обиждайте, ако сте за тях. За тях просто аз така им викам. Пак тази ти им трябва ми малко помощ тук, защото... Аз съм потиснат от Джеси и Едга, кой иска? Браво, аз съм от някакъв... не. Аз съм съсед бити някакъв. И оня Бъни. Моня Бъни ме уби мене. Бегай, всякаква ги. Бегай от тия хъсти. Костама. Не мога да избягам, трябва да ги убия. Идвам. Атака. Пум. Значи вземи ги уния. Браво. Браво е. Ще хвърлям по-ко. Фъгай. Само ми ела, момче. Кемпи. Ела ми ела. Не бе. Ти се убия. Някой ще умре. Оби и това. Я ще убия другия. Отивай. Не, няма го убия. Идвам. Едга. И аз умре. От това Едга. Нищо. Това е Едга. Минус няколко. Как минус 3, бе? Не знам. Дай да майк ми е точно 300 купи. Вижте. Да. Виж Едга колко ми е на мен, ге? 460, на мен ми е 440. Аз държа съм 19. Чай да си избегна пак колко. Или морти си леон. Имам мисия с Котия, затова имам да направя 9 убийства. Ти не направи ли? Не, Колко ти направил? 6. 6? Да. Я съм направил 15 вече. Мисля, да на майка. Yes, кои? О, не. Това е много гадно. Това с кои е много гадно. Ева, брат ми. Ти ги цепиш. Аз с код не съм добър. Отивам да убия първо с кои е съвсем. Не дей, че идват. Да, бате, два колта ли, бе? Тази ти набиха единия колт. Чай, че нямам интернет. Скри се, не искам да губя купи. Скри се, избягай, бе, не му вари, бе, не му вари, бе.
Чакай. Добре. Тук е да кемпа. Вече му Да вари. кемпа. Вече му вари, можеш да го притисна. Със сигурност. Не, чувам сквик. Пени! Вземи ги. Не може да взема. Пенката. Пениса. Нищо. Нищо. Бегай. Чакай. Кемп. Да избягаме, момче. Как да избягаме? Нищо, пак го бе. Какво нищо? Минус 5 купи. 6 рай. Минус 2. Минус 2 ти на тебе. Ти си с 800 куп при зад мен. Да? Супер, е този звук. Мали, ботове са хора тя. Бот. Мале, няма да иззема цяла игра с такива работи. Тя са ботове. Със сигурност, като сме на 10-то място, като сме на 5-то място, ще са ботове със сигурност. Гей, какви са? Ботове са, ботове. Бот. Има та, добра. Ето, добра. Ботове са, да, брат. Бот са. Не са. Предпоследно място, брат. Как 2 купи, бе? На мен минус 1. Минус 1? Да. Как е, бе? Колко са? Почти 2. Един. Ботове са, нали? Педро се казва един. Коста, бе. Ботове са. Елзико. Вие заснемате ли? Да, Здравей. Ботове са ти. Да, бе, със сигурност. Ботове са. Нали миналата игра бяха ботове, просто. Ботове са ти, просто да знаеш как да играеш. Кога почна видеото? От преди 16 минути. Ако искаш да вече спрете някъде, зирека игра да играем заедно. Джойни са, Джойни. Ще записваш ти. Оби го. Не, пусни я тук. Пред теб, пусни, защото ще дойдат към теб. Sada nešto drugo kako ne bih trebala sam Аре, бе, sada това u garderobi. Какво бе? И майка ще да съм, аз само ще се кажа да търсиш. Как ма дръпна? Момче, как ма дръпна? Взимаш паста просто в кола, няма да ще бежака. Ти на английски говориш или на турски? Тя не доста тия парички. Ти на турски говориш там. Прави видеото. Но сега го почнах. Спряне, ела. Той са били спайк. Спряне, але. Тия да ги взимам ли? Стоян. Стояне. Ето. Да. Ето хора, сега и Стоян дойде. Записваш ли? Записвай. Стояне, може ли да ме чуеш да ти говоря? Ето ти водата, ето ти чиста оправица. Записвай. Няма да записвам той. И Стоян. Много трябва да почвам. Няма. Дали ще пие хил. Да пие. И аз пия. 4000. 4000. Почвам. Играем на кнот, хора. На кнот. Кнот. Опа. Трудна. Намерете звука. Стоян ти го намери. Я звука. Не. Опа, уби го един. Не, Стоян го уби. Стоян не трябва да влезеш сред тази игра в моя клуб, че си само от баща, че телефона в моя клуб. Абе, убийте го това, бе. Браво, Ране. Не са от въздуха бомба, тади. Не дава, на. Не дава, да. Ай! Так, кога не Бомба, изгубила? момче. Лак. Тук е. Няма къде да избягам, няма къде да. Да избягам. Аз... Няма къде да избягам. Оби, тук. Няма как стоя. Притискайте я. Готово е. Браво, бе. Машини. Аз го... Елате всички да скачаме заедно. Оставам. Ела, Ране. Аз се убих всичко. Уи! 90 кръв остави. Аз му Не. Да, бомба, бичка. Да си го спазва след това. Убих най Остави го там, майка му взема. Къде, бе? Там бе, там си на кафето. Да, е там е. На кафето там. Ето го.
Добре, думата някъде. Не, бей. Та Джеси е много добра. Хай, бай. Браво, бе, дайте 5. Пляк. Але, още 2 километра. 3 километра. На мен ми остава само още малко, да си отварям микиш. Може да запусна? Не. Где е казал? Добре, ще го сложи. Добре. Ако са пани Legendary Brawler? Възможно. Може. Макс. Има. Супер рер ми са падна. Чик. Не се Нямаше джиджи. как. Да. Нямаше Пускай балона. Аз съм нямаше. Нямаше как. Да, аз съм Стояне, ще ти дой балон в главата, бе. Аз съм много близо. Аз съм... Но верно е, че Аз ще игра да педа, защото има смърти. в реалния живот. Ето на Ерен вече му дойде балон в главата. Ами имам. Мен няма. Ние сме много слаби, бе, брат. То може да се... То мочи ни е направи на... То мочи се обрисиши, бе. Не, вижте, ти следващия не... Това не може. Аз ще си хапни и да винаги. Аре, дай малко чипси. Стояне, може ли малко? Нямам по-бързо. Помушавайки мънда. Тя, какво бавиш време? Чакай, бе. Какво бавиш време? Айде. Директно излизаш на Късети. Дай ми отвора. Мога ти спакри, бе. Не толкова никой да не скачва от това. Елате всички заедно. Аз съм далече, той Елен фърка бомби. Стояне отблизо. Аз поне. Мордиса трябваше да убим по. Ти му учи на моти, защото само ти си отблизо. Как аз да му отивам, като ме убиха? Ама, по принцип казвам, щом има Мортис, ти си с сбили, ти можеш да го убиваш така, да го буташ. Мортиска скачата. Значи не тръгна се на хайде. Аз струвам ето. Мордиса остава на едно кръв. Я съм прецакан. Мордиса остава на едно кръв. Мене едка да ми скочи. Какво? Оставате Мордиса сами срещу Дайнамайт. Сега взимам медра, Не ме пука за мисията. Не взимам медра. Сега ги къртя. Кърти всичките ги въртиш. Че дай малко чипса. Тя взимам джим. Сега ще види този Мортис по-добре. Сега ако ми нападне друг Мортис от другия отбор, сега ще види той по-добре. Няма Мортис, има би. Биби. Те всички да скачаме. Ти понега не ги задам, Що взе Едгар, бе? Що така? Защото така, като та пратят, после как ще ги стреляш? Единия умира, после ще умре. Бегам! Биби, бегай, бе. Да, Биби иска да ме убие. Ти двама са при Аз се крия. Ма двама са това, ти ким? Спокойно се. Те са всички, бе. Добре. Един и други, дай сега и двама са ги убие. Ще ги убия. Да. През кръв макарон. Убивай ги, бъде. Ще съм пресакан сега, нали? Даже чакаш. Чао. Нали? Дай ми чипс. Първо гледайте да сме заедно, тогава всички играете. Аз на майка ми телефон имам само Франк, Мортис и това. Убих Биби. И Елпримо и Шерни. Добре, браво. Давай, ти си Елене. Браво, бе. Добре, стягаме се. Така също Има така. могат някой да го дръпнат, а ти стой само до мене, бе. Да. Бибито. Директно. И него. Двама на един. Дай. Браво, бе. Мачка. Натискайте реди бързо, когато натисна. Ма за какво пак са тавите, бе? Не, аз. Излезайте и натискайте. Аз си смених блогера. Героя ще игра с това.
Дай си да затворя, Митиш. Не, имаш ли? Мале, аз им скачвам директно. Аз съм с котката. Чакай ти тримата да скочиме, чакай. Стояне. Чакай. Чакай. Аре, бе, те ще дойдат ви. Уи! Абе, гъс. да Аре, уи! What the fuck? Мале, ти си Какво става, бе? Ти си дед. Хора, Това е тактиката, скачаме тримата. Чакайте, хора, това ще го направя за шортс. Аре, уи! What the fuck? Аре, уи! Пак стана също. Аре, уи! Сега ще убием тая. Дай, Отивам към пенисо. Аре, уи! What the Това fuck? беше дали бързата победа. Всички скачаме заедно. Това не е. Всички скачаме заедно. Ние ги заправихме да ги слие. Всички ставаме. Всички заедно. Аре, уи! What the Трябва fuck? да е по-бързо, бе. Момче, как Изведнъж скочи? натискаш само реди и сте готов. Той сега Моля да ще сменяме. Сменям си Лу. Или Манди ще сменя, Манди. Манджо. Хора, това ще го сложа. Ако видите този шорт, не се очудвайте. Това ще го сложа на шортс. Анали, what the fly. Беше яко, нали? Да. Как скочихме. всички заедно скачаме. Ай пак. Елате. Елате. Чакай не по-бързо, че те ще дойдат, бе. Влизай. Анали, what the Там. Да, не. Елате, отдръпвайте. Не. Не. Няма, убивам. Манджито е GG. Ето е GG. Ай пак. Ама този път причаквайте малко. Директно не скачайте. Чакайте. На 3. На 5. 1, 2, 3, 4, 5. Анали, what the fly. Не трябва да убием Едгар. Не успях да го фанка. Ще го взема. Аре, ще да, че ти ме... Айде, бе, на Не, и аз си тисна на малко. Айде, ти бягай просто тази си. Тук съм. Кемпа. Кемпиш! Да, ми още. Пак натискайте бързо, реди, пак стоям са бавите. Аре, бе, не може ли да излезете по най-бързия начин да натиснете реди? Ей, така правите, бе, просто. Так. Да, ма. Кой има? Директно скачате. Не скачайте. Не скачайте толкова. Още Не скачайте толкова, не скачайте. Всички заедно да правим. Не пускайте такива неща. Не пускайте от на виждат. Прескачане е. Айде, един е горе-долу. Какво искаш? Кемпи, стоя не цепи, аз съм отблизо и затова. Аз съм отблизо и затова. Дръпнах ти го, не? Убил го? Добре, ще го дръпна. Значи никой нямаше да излезе. Елай ти. Не. Ти ама ти седиш. Че аз седа, не означава, че ти не трябва, и ти трябва да не седиш. Кемпион. Аз съм седгър и аз трябва да кемпа, защото съм седгър. Анали, what the fly. Ядахме боя. Не спе го! Скочим! Анали, what the fly. Yes, бе. Мачкай. Анали, what the fly. Май дигайте шум. Как го прецаках, момче. Не спе. Браво, бе. Аз и ти ма иsto подсакаме. Бъди към Едгара. Не бе, спокойно. Прецакайте ги. Това ми го бе, дай ли? Не. Да ти дойде. Да, знам. Не за какво правим. Ами, Той ще им вземе. Спрято, бе. Видеото е било спрято. Yes, бе, мачкай. Анали, what the fly. Не си на пак са купите. Аре, реди, по-бързо, бе, мамте, да. Винаги я последвам. Абе, не можете ли да излезете по най-добрия начин? Скачайте! Ма на мен ми пусна Реар. Нали пускай такива неща? Да. Пусна ми Реар. Ти за какво ги гледаш? Давай. Колкото по-бързо. Ти и аз стоян заедно. Той нали, Ево. като играеш игри като
печелиш Да. и ти пуска. Да, така е. Да, така е иначе. Ама дама ти, Та с пап. знаеш колко бавно ги отвори? Пипелката. Бум и бум и бум. Пипелката е много гадна. Джинката е много гаден. Пипелката се ще ни пуска. Машината е много гадна. Убиха. Аре бе, тази не да това го Какво да гледа, бе. направя? Ма не хит, бе. Не хит ти е. Гледа, той бяга. Той бяга и... Абе, Тигма на един сълга. вие сте много зле, бе. Абе, той на едно кръв, вие го гледате. Абе, убий го, бе. Ма защо бягаш? Що ти идват? Идва, ти можеш да ги убиеш. Тихо. от един час. Тихо, момче, само ме притесняваш така, като ми идват. Ма ти можеш да ги убиеш от един... Елате заедно всички да скачаме. Няма. Има. Убий ги от един час, гледай колко са. Забързахте. Забързай. Абе, бягай, бе ти. Мале, защо го оставаш да те утре, бе? Как да? Това ли да направя? Я не знае къде да върви. Бе, просто... Някой има ли пипелка? Абе, нали ма гледам, че нищо не ви дава, бе, по-бързо. Имаше пипелка. Сега имаше пипелка. Пайпър имаше. Абе, аз не ми се бива. Пайпер май. Не знам. Вие просто да знаете как се играе. Не, за това. Пайпер го имам там, че на татен телефон. Има Чакай с спайк, май. чадърчета. Да, има спайк. Просто им скача. Те няма спайпер, ама има Има Спайк имат. някакъв гел спайпер. Ма чакай, бе! Лео, тази ти пак си прави, какво ти иска и пак ще се губиме. пипелката. Айде, бе, Лео. Бел. Няма го убиха на един кръг. Айде, ние сме долу. Не сме. Защото сме едно едно. За първи път някой да убие. За какво скачате, не мога да Мен мислех, че си ти. Елате до мене. Какво скачате? Забързах ви. Давайте газ. Пускам му назад. И аз му пускам това. Але. Стойте до мене, защото има луд да ви забързам и вас. Сега на мен ми пусна, па пак първи ще натисна реди. Аз бях първи. Скачайте. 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 Добре, всички заедно ли? Да. Да, ма чакайте са първо. Те не са дошли едно, Пещин. 2, 3, 4, 5. Влизайте. Тъмън скочи. Ние отивахме на другия край, добре? И тук има Едгар, аз го видях. Бел. Хубаво, че го убих. Аз го убих. Да, ти го убих, извинявай. Мислех, че аз го убих. От ми дойде. Няма. Уби го. Взехме и тръгвайте, бите там. Експит. Той да не уби, няма. Бе! Банкомата. Мале, ще ги дърпам. Ще дръпна някой. Ще дръпна някой. Аз няма да се... През стената. Къде ги дръпна? Няги. Двамата Скача. няма да ги- Дръпни го. Кой да дръпна, бе? Него. Забързаха. Паднаха. Браво. Давай. Той е... Ето Яго. го, идва. Той е лесен, той не знае къде. Той е бавен. Нали той има къде да умира? Ма той ще му уби. На нещо телефон. А? Не, спокойно, знам, че трябва да се пострижи. Яне, Какво? да намериш нитко къде е, да го На- кажеш веднага да се прибереш от това, На училището е. да може да го намери и да кажеш веднага да се да му сложи кратко нощче. Иди. На училището е. Маш му звънна. Давайте. Машини. Ами той няма телефон. Да. Тук телефона. Рикошета. Ще го дише така, ама той да видял телефон. То дай на май. Някой ще дойде да ми помогне да го намерим. О, не мога. Аз правя видео. Аре, бе, цепни го! Цепни го. И той как ми избяга. Иди му просто. Просто му иди, бе, той сакат, бе. Иди му той сакат.
Просто дай как се играеш с този О, герой. сакатурник! Чакай как се играе. Аз ако имах мани, сега... А. Идва... Първото, обите, първото сакатурник долен. Я сега ще убия Дайнамайт. Аз го убих. Е, така се бе. Може ли... Дайте да вземем още една карта и да се купува. Карта ги лети. Мале, елате всички. Един долу. Още един долу. За малко. И само един остава. Дайнамайт, той е лесно. Данката. Данката. Каква на бомба? Не мога цели, Баш спокойно. хвърля. Там. Нищо нямаше чужи. Няма да е. Браво, бе. Кой ще ми помогне за да го намерим? Знаеш къде? Училище. В училище. Ще им дам, защото няма да го има. Ма върви, ние не спомням. Върви. Той няма да е там са. Върви. Няма да дойдем. Ти още събава. Чакай събава. Ти чак да ходиш, той ще се обърне. Това бе. Получава ме. Бъде долу, да. Не, няма го. С коя топка рето? Не знам. Смотри ли? Аз сега ще го кикна стоя. Кикни го, де. Кикни го. Ето. Откъде се кикнеш? С коя топка играете? Какво да я видя? Ти трябва да го кикнеш, не аз. Давай да ме пука с което. Кои са? Ой, някакъв чичка деби. Хора, остайте. Мале, Абонирайте се за канала, който Забравихме за какво е това. Какво? Да замахнем от тази карта. О, да. Чакайте. Чао. Има фалшификат, Леон ме излъчи. Не, това е истински. Убихме го. И не... Двама, един Отис. Отис. Да, Отис го убим. Го убим, никой само да ме убим. Ойде! Айде, мачка. Сме добри и без пия. Пак мазе. Пак не мазе. Да, ви идваш ли? Идва. Фиу, дръпна го Леончо. Леончо стана да видим. На едно кръвни. Леончо и взеха другата карта. Дай сега. Записвам ви. Добре дошли! Ние сме много бързи. Аз имаме всички, така че ще умря. Но си просто. Защо умря? Леон е тук, Леон тук е. Вхъсна, вхъсна. What? Знаеш си? Стреляй го! Мама, да ми... Майка, Да ти. Гледай да бия. Гледай да бия. Аре, Сари. Чакай да сменим картата. Ня. Аре, взимай го. Не, Франк! Вземи Франк! Гледай. Да се игра, няма да те чакам, ще играеш Франк. Фак. Абе, Шик-шак. абонирайте се за канала и преснете лайк бутона в пусто. Сега ще отзоря тази. Не ме заболя. И се обувката ми ще направи. Мостик има и двама. Аз забравих да взема Дайнамайт. Къв си ти, бе? Мек. Къв си ти, бе? Разкарай се, бе! Абе, разкарай се, бе! Издържиш? Ще издържа, нали? Това дебела, голям! Не знаеш, че ако беше го докарал на 0, той ще да стане по-малко. И бак нямаше да му. И това вече ще умре. С Дайнамайт ще умре. Аз съм спанк. Сигурно с Франк. И той е голям и дебел.
8-bit е така. Тя е малка. 8-bit е малък. Ама е дебел. Аз съм дебелак, бе. Отивам ли? Мини. Аз го. Бра! Но, добре, поне ти го стъпта, за да мога да го уча. Мони. Кой го стреля това? Гриф. Иди, където е? В каста, ето с каста. Къде знаеш ето? Не знам. Няма го. Скрил се не. Брок. Ево. Ти си вече на 12 000 дъка. Ама бавно ще трябва това програма. Бери. Да. Бери. Бабата ми се не чака. Ало? Кажи. Тук е. Не, баба ти е звънял. Да, хора. Останахме на шоу, да. Победихме. Къде е другото? Я. На. Къде бе? Ударите то. Ти само на 8 си на 14 хиляди. Останаха 27 купи за митинг. Чик-шак-шак. Ама ти няма го отвориш. Ще го отвориш. Хората ще отвори митинг. С нос или без? Без нос. С ръка. Ой, да го намери още на научим, че това покрива отгоре. Как на по-хубаво? Така. Ма на върху. Там на голямо. Не бе, там където е туалетните, там на това, където е Акиф се кача един път. Стълбите са качили и сега са там. Ау. В училището там, където отдолу, където са туалетните. Той е на 8. На този покрив. Ще умре. Ай. Ело бе, да не тъса. Ело да тъша. Ти дойде. Ага, беги. О, Франк срещу Франк, брат. Кочо, бочо. Жи. Ще го изчакаме той да го използва. Ти чак да го изчакаш. Утре ще ма стъпка. Да стъкне. Маньяки там рита своите. Но сте И ги са зарита. тук. Зарита. Не го закачвам. Беги бе. Че ще дойде май да си вземи хапчето. Ще има някъде да си... Стъннаха ма. Къде има? Умрях. Някъде ще има да играем. Да правим видео за Roblox. Може. А вие само на телефоните си мислите. Не, хайде. Ама стай тук, бе. Не, какво правите? Бега. Ти минал хубаво място, ама аз нямам къде да избегам. Чакай сега. Ще помогна горе-долу. Пак ще правя видео за Fortnite. Доста ми помогна и аз на тебе ти помогна. Аз ще правя видео за Fortnite после. Кое? Черта ще върна. Чули? 27 купи. Аз взех 2. 26 купи ми остават. Ще играеш ли ти? Да. Не, знаеш ли? Айде да играем на футбол, защото повече ще има на футбол. Не, бе. Добро. Или да. Емир, играй. Играй ли с нас, постоянно? Той почна ли? Аз ще взема Макс. Не, давайте ради. Аз ще взема Макс, знаете ли що? Подите Да съм по-бърз. Обърка се. Бали. Защото видя. Вие? Не. Не. О, топката иначе. Вие бъдете напред, аз ще правя стени. Аз съм Мекс, ще съм бърз. Те не могат да стигнат до вратата и... Аз ще правя Мекс. На Макс.
Меси. Аз съм Меси, бе. Направи. Меси съм, бе. Направи. И аз си излизам напред. Ще вкарам. Месито вкара. Не, това е Мекс. Да си бърз. Айде играем с малко и да играем нещо хубаво да се разберем. Опа! Стената направи и 2-0. Вкарах и двата гола. Аз затова да обичам Мекс. Аз съм стар плеер. Виж? Айде. Остават ми 17 купи. 3 игри, 4. 2. А? Ако и двете не са победи, не взимаш. Три. Не, 2. 2. Адри. И уистринг няколко. Е без уистрика. Ако не броим уистрика, да, три, ама ако го броим... Ако не броим уистринга са 2 и ако не го броим са 2. Стената Ти го колко обря. скина имаш? Днес кина броля. 25 и 8. Толкова. Аз имам Let's 26. go, come on, zip. Аз почти имам 26. Ти 24 ли имаш? Не 20. Микото. Пасни му, Стояне. Стоян. Пас. Стоян. Чакай да... Ма на кой подаде? Какво направи? Пас. Пасни ми я. Искам и аз да вкарам. Ма ти Момче, това е целта. целта е да си подаваш тук на тази игра. Гледай какво му е. Целта е да си подаваш и да вкараш. Момче, аз бях свободен пред вратата, бях ти не ми я пода. И аз. И ти я даде на Борти. Дай на... Аз имам такова. Пасни ми, това- пасни ми. Мъж, чакай, бе, имам такова. И Дълго. какво? Да, дълго имаш. Прави ли нещо? Той аз имам, аз го използвам да съм бърз. Пасни ми. Аз съм по-бърз. Пасни ми, като губя. Пасни ми се. Пасни ми. Бел. Оставил, Борти. Пусти топката. Забързах тъп. Борти си идва, аз пък го махнах. Добре, бе. Микото. Махнах Мортис. Сега да видя. Махнах и Бале. Гол. Гол! Морти. Е, това е целта. Махнах и двамата измила стоянки. Аз разсейвах. аз разсейвах Мико. Буквално Мико, аз го разсейвах. Аз баланоснах Мико, Нищо не докато видях. бях. Нещо ми писаха в TikTok и нищо не видях. Не. Спокойно, аз съм лета. Пуснах си стената. Оба! Как само я спасих. Махай се, бе. Видяхте ли как я спасих? Да, я вкарай. Ема да... Вземи Взимаме. топката, вземи топката, ще Оп, го оп, оп. Мичко. Мале! Ние сме стена на проекта, бе. Вижте колко игри ще играем. Много. Но. Остават ми 7 купи. Абе. Чао, бе. Късметрия. Да, на мека. Късметрия, ти казах, че съм аз. От какво ти От Митик. От Митик. Това беше тактиката, където видях в YouTube. Какво е? Цъкаш устата, после лявото ухо, после Да. лявото в YouTube и в TikTok. Лявата стена от далече и дясно. Аз това го знам. Аз това го знам от един мой приятел. Да, след 7 купи на мен би го прави. То че директно, че е Митик. Ми даде. Аз вече имам Това ще ми го 27. направи. Ама няма, той е на едно цъкане ще ти е. Аз вече имам 27 броя. Само ако ми се пади нещо от митъка, ще имам 26. Аз съм много. Аз после имам макс. Макс взимам след това, след 100 купи или някакво там. Не, чак на 600, на 6000 купи взимам макс. Беги. То спраут На много мен ме цепи. легендари, като ми се падне на Спраут страх. много ме цепи. И гриф там. На мен легендари, като ми се падне на страх. Вкарах я. Браво, бе. На мен легендари, като ми се Да, падне на на страх. мене. И на мене. Знаеш защо? Защото може да е Няма да парички, вземете топката. да е нещо ако друго. знаете. Няма да вземете. Мен от тях най-много ми се падне. Аджи, бягай. Янчо, иди по-бързо да вземеш на нещо свичера от там на три. О, не. Стоям. Маня тук, да я няма. Да я няма, Маня.
Май, пас. Вземи. Земя. Пасни ми. Не успях. На. Добре, взех. Взимам. Гол! Нечка му бе. Гол! Левски и София биха 2-0. Дай пе. А те верно биха 2-0. Не, да. Отварям митих. Паднаха му се и такива хора. Такива, където аз имам. Паднаха му се от ето митик 200 такива. Поне имам. Курсуена. Как викаше Курсуена? Падна ми се. Каруса. Да вземе на свичера на мир. Хора, това видео ще продължи 1 час, бе, 50 минути вече. Нищо не ми се падна от митих. 200 такива за бред на хора. Много гадно. Нали? Това е по-гадно от 1000 парички, бе. Айде да вариме... Айде да идем да играем, бе. Тому се събрахме. Забави ма! Кой на кой ще играем? Откъде знам на къде да съм? Аз Ирен... Аз играм. О, не. Отивам, взимам я. Аз съм Анкара Меси, бе. Меси съм, бе. Гошто и Ирен ще делят, бе. На какво на мач? Да. О, не. Голесо. Едно на 0. Да. Не сме ли гледали? Не съм правил, бе. Я сме лично на 2, бе. И аз мислих така. Пас. Взем. Пас ми пак. Не дей. Опа. Сакнат. Пасни ми. Гошти, Браво. колко пролера имаш на просто. Там трябва да станеш и голясо. Гошти има 47 бролера на Така. Колко пъти си? Повече от... Той е най-много от нас. После сама с 5006. После сама. Вижте го. Аз играя Той за... играе от много. Аз играя от един... Аре, почваме, отиваме. Аз играя от един месец. Аз играя от 1 месец. Аз играя от 2. От 1-2 години. Не, от половин... От... Аз тази година 3 после. месеца, защото... Гоше, Аз ти си 2013 година, нали? 14 Аз почнах да играя в Brawl Stars през 2015.